Това е най-често срещаният фитнес синдром. Имат го над 70% от жените и голяма част от фитнес занимаващите се. Става дума за долния кръстосан синдром. Ако не се обърне внимание, води до много проблеми. Така че гледайте клипа, за да разберете какво трябва да правите. В днешния клип става дума за това какво точно е долният кръстосан синдром. Кои са основните мускулни групи засегнати в този синдром и също така ще ви демонстрираме някои упражнения, с които може да подобрите състоянието си. Нека да започваме! Ето какво представлява долният кръстосан синдром. Както виждате в момента е една нормална S-образна чупка, ако обаче я задълбочим и променим малко ъгъла на движение, последния начин, вече се получава долният кръстосан синдром. Това е когато нашата физиологична кривина, чупката в кръстната област, се задълбочи. Как може да се тествате вие самите отстрани, за да разберете дали имате надченки на долен кръстосан синдром? Лесно! Сложете се едни къси мишчета, подигнете лекопотника или схвърлете тениската и се погледнете в огледалото. Следете предния кант на късите гащета. Ако той е съвсем леко надолу, това означава, че вие се запазвате нормалната S-образна кривина. Ако обаче канта е изцяло изравнен, последния начин. Това са наченки за хиполордоза. Имаме клип на темата, така че може да гледате и него. Но, ако канта вече отиде твърде надолу, последния начин и задната част започне да се повдига умерено много, това означава, че вие най-вероятно страдате от долен кръстосан синдром. Сега ще се поговорим малко за мускулните групи, които са засегнати в този синдром. Първо, седалищната област, понеже тя буквално не е в лицето в момента. Така, какво се случва, когато задълбочим малко S-образната кривина? Седалищната област спира да работи. Не спира изцяло, разбира се, всеки мускул работи, но е твърде мека, твърде безсилна, за да контролира нашето телесно положение. Ми да им кажем теста, за да пробват, за да се уверят в твоите думи. Хайде тогава, нека да ви покажем най-есенциалният тест. Което е следния. Просто се опитайте от тази позиция с ръце върху хълбоците да стегнете седалищната област. Ще ви е изключително трудно, ако се опитвате в тази позиция. Ако завъртите малко тази последния начин, би трябвало да се улесните над 60-70%. Абе, друго усещане направо. Съвсем друго си. Така че, имате ли долен кръстосан синдром, най-вероятно ще ви е изключително трудно да стегнете самата седалищна област. Искаш да ми кажеш, че всичките фитнес маци, където се дупат постоянно, са и меки задниците. Общо взето да. За разочарование на много от вас, които предполагам следят дозина от тях в Инстаграм. Така, от тук. Следващите мускулни групи. Коремната област, както виждате в момента, тя е преразтегната. Буквално е преразтегната, съответно не е изключително трудно да я стегнем или да вложим каквото и да е напрежение в нея. Освен това, кръстната мускулатура. От самата позиция може да се види че тук си има зверско сексиране. В момента, в който решим да коригираме позицията по какъвто и да е начин, ние ще усетим опъване и лека болка в кръстната област. Просто понеже тялото ни не е свикнало с тази позиция, това е нещо изключително ново за него и няма как да не усетите лека болка. Продължаваме обаче с раменете. И последният важен засегнат мускул, това са тазобедрените флексори. Начално и крайно залобно място. Захващат се от инфералната гънка до крайната тазобедрената става. Както виждате, те е доста И аз като се изпъча и те се доближават и се скъсяват постоянно. Точно така. Съответно, какво ще стане, ако перманентно сме застанали в тази изпъчена позиция на долния кръстосан синдром? Те перманентно са скъсени. Така, кои са основните причинители за долния кръстосан синдром? Днес сме ви изброили три от тях, които са изключително интересни, така че гледайте целия клип, ако обичате. Първи от причинителите, това е прекомерното седене. Защо? Скъсяваме по този начин флексорите на тазобедрената страна. Чакай, аз стоя изправен с хубава стойка. Няма значение, бе, пак са скъсени, вижте самата позиция. Няма как в тази позиция да не усетим скъсяване в тазобедрените флексори. Съответно, когато тръгнем да се изправяме, какво се получава? За да останат в същото положение, трябва да се изправим по буквално този начин. Ако искаме вече изцяло да изправим гърба, след като те са нескъсени, трябва да компенсираме от някъде. Откъде ще дойде компенсацията, в момента буквално ръката ми е там. Значи, те са си скъсени, докато си седа и аз компенсирам с кръста и оттам идва този проблем. Точно така. Не е никак трудно да стигнем до този извод. Значи проблемът е мускулен, а не че имам хиперлордоза, т.е. че гръбначният стълб се е променил. Мускулите са променили гръбначният стълб. И това е страхотна и добра новина. Защо? Защото
мускулните патологии се лекуват изключително по-лесно. Супер! Гледайте до края на клипа, за да разберете няколко упражнения, които ще ви помогнат. А сега, втората причина. Втората причина. Най-вероятно сте гледали доста от мацките в Инстаграм или пък в фитнес пичагите, как обичат да вземат позиции и съответно, за да хванете най-добрата позиция, трябва да промените ъгъла. Нали? Трябва да има повече лайкове, повече нюсфит, съответно се получава следното. Започваме да пъчим доста седалищната област, конкретно за дамите, дори и за мъжете, за да могат да покажат толкова има обемен гърба. Тази позиция в последствие се пренася в ежедневието, в фитнес залата и в личния ни живот. Всичките познавате, поне някоя ***ка, която си пъчи задника и някой фитнес батка, който ходи по този начин. Е, те най-вероятно имат този синдром. Така че, колкото и хубаво да изглежда отстрани, то толкова е съпъсното с много проблеми. Свързали сме се с доста фитнес, треньори дори, които имат болки в кръста, точно поради тази причина. Затова, това, че изглеждате добре, не значи, че ще имате добро здраве. Последната причина. Последната трета причина също е на лице при много от фитнес спортуващите. Защо? Причината са раменете. Отпуснатата стойка на раменете в момента, в който някой ви каже да се изправите или пък просто искате да се поизправите, за да вдъхнете респект, като говорите с някой, да коригирате малко какво се получава. Това изправене трябва да дойде от някъде. Вие нямате контрол на тялото си, на тазобедрената област, съответно какво ще се случи. Изпъчването, както го виждате в момента. Раменете тръгват назад, да, но сметка на това коремната област е отпусната, таза стърчи буквално на някъде в пространството. Това не е позицията, която искате да вземете. Би ли му устроил една нормална, хубава изправена позиция? Де? По-добре от това няма накъде. Коремната област е изцяло стегната, раменете вече са прибрани назад, сочат право надолу и забележете колко по-малка е S-образната чупка в кръстната област. Айде да ви показвам упражненията, че ще се махнат. Мисля, че е време, да. Първото упражнение, което ще ви покажа, е за седалищна област. Може да го наричате leg raises или пък екстензия на обратно. Все тая позата е една и съща. Повдигаме долните крайници, захванали сме се за маса, бюро или нещо твърдо. От тук повдигаме до където можем да стягаме ефикасно седалищната област. Тръгнем ли още нагоре, започваме да вкарваме и кръста. Ето го и теста и самата уловка за упражнението. Опитайте се в тази позиция да задържите не 30, не 60, а 120 секунди. Това са 2 минути под напрежение. Опитайте се да усетите коя е първата част от тялото ви, която ще издаде багажа. Дали това ще е седалището или пък кръста. Ако усетите напрежение в кръста, това е определен признак, че седалищната ви област не е толкова силна, колкото вие самите смятате. Тази красна задника е мен. Мисля, че е време за второто упражнение. Второ упражнение и съответно втора мускулна група. Тазобедрените флексори, за които си говорихме малко по-рано, които вече са скъсени. Искаме да ги разтегнем, така че това е стречинг упражнение. Заемате следната позиция, коляно към коляно, търсим прав ъгъл и от тук какво трябва да се случи? Завъртете леко таза напред, така че да се изравни почти кръстната област, стегнете корема колкото е възможно за вас и тук вече би трябвало да усетите доста стабилно разтегнение. Вече боли, вече боли. Точно така. Ако вие сте мазохисти или пък имате по-голямо обемно движение, може да отпуснете максимум 2-3 см напред. Това е макса, няма накъде повече. Тръгнете ли да отпускате по-напред, вече увличате и кръстната област. Съответно, упражнението се обезсмисля. Пускайте до където можете да контролирате самото движение. Така, понеже самата област, флексорите споменахме, че е доста обемна, трябва да продължим нагоре. Как ще стане това? Повдигаме ръката, леко завъртаме тялото и започваме да разтягаме настрани. Коремната област пак остава под стабилно напрежение и разбира се, отново внимаваме за таза и кръстната област. Чакай да бъде тази натълпане. Точно така. Добре. Трето упражнение. Чакай, чакай. Трето и последно упражнение, което същевременно е и тест. Коремна област. Легнали сме по гръб, повдигаме долните крайници нагоре, изцяло изпълнати. От тук какъв е теста? Отпускаме единия крайник по нашия избор надолу към земята. Ако срещу положния крайник последва движението, тръгне надолу, това означава, че коремната ни област не може да се справи адекватно с напрежението. Съответно, най-вероятно и кръста ще я последва и ще задълбочим тази кръстна чупка. Ако все пак това ви е твърде лесно и се справяте с напрежението, ето го и трудният вариант. Отпуснете и двата крайника надолу, дръжте ги изцяло изпълнати и по същия начин върнете нагоре. Старайте се през цялото време кръстната област да остане максимално права и съответно кръстът да е залепен за земята. Не така! Не така. Движението да е изключително плавно, за да може да запазите контрол. Ако тези упражнения са ви били полезни и изпитвате интерес към нашите клипове или пък имате някой проблем, нашата група Лечение чрез движение винаги е на лице. До следващия път!